Харесай, запиши се, сподели. Хайде да си направим великденска поставка за яйце от пластелин. Ще ни трябват цветни пластелинчета. Червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, лилаво, розово и още оранжево, кафяво, черно, сиво, бяло. За основата ще ни трябват малка чашка, малка чинийка и ножче. Да облечем чашката. Отделяме малко топченце от светло-зеленото и останалото разточваме на пръчица, достатъчно дълга да обиколи чашката. С притискане разчилваме пластелина, така че да покрие поне половината от чашката. От тъмно-зеленото отделяме по-малко от половината за тревичка. И останалото разпределяме отново на чашката, като внимаваме да застъпим добре с другия цвят. За гнездото ще ползваме кафяво. Разстиламе малка част за основа. Останалото разточваме на тънки червечета и оплитаме като гнездо. Готово! Да направим малки топченца от светло-зеленото, което заделихме, и да украсим тъмно-зелената част. Чудесно! За тялото на кокошката ще ползваме по-тъмно оранжево. Оформяме топчето ето така. Изтегляме нагоре едната част да оформим главата. На гърба на кокошката правим място за яйцето. Притискаме да застане стабилно върху гнездото. Светло-оранжевото разделяме на 3 по-големи части за крилата и опашката и 2 малки части за човките на кокошката и пиленцето. За крилцата трябва да сплескаме топченцето и да го издължим леко. Оформяме перцата ето така. Да залепим крилцата. За опашката са необходими 3 равни топченца, които оформяме като морковчета. Съединяваме. Кокошката е почти готова. От червеното отделяме топченце и оформяме гребенчето по този начин. И 2 висулки. От оранжевото, което заделихме, правим човка. С малки бели и още по-малки черни топченца да направим очите.
От жълтото правим пиленцето. Тялото формяме като яйце, а крилцата и опашката са като при кокошката. Правим човчица от оранжевото. Очички. И гребенче от червеното. С синьото да облечем чинийката. От сивото правим камъчета. А от тъмнозеленото, което отделихме, си правим тревичката. За цветчетата отделяме равни части от розовото. И така от топченце правим сълзичка. Сплескваме и съединяваме. Малко лилаво топченце по средата и готово! Да наредим елементите в чинийката. Браво! И ето, нашата поставка за великденско яйце е готова. Забавлявахте ли се? Споделете какво сте направили в нашата Facebook страничка. Весел празник на всички! Чао, чао!